Здравейте с още от деня. COVID-кризата продължава да завладява живота ни. Напрегнато е очакването и за това, кой ще спечели президентския вот в Съединените щати. Това са темите в днешното ни предаване. Тук е вицепремиерът Красимир Каракачанов. По-късно очаквайте и Мирослав Севлиевски, който е бил наблюдател на президентски избори в Съединените щати. Сега добър вечер на Красимир Каракачанов. Къде е армията в COVID-кризата, господин Каракачанов? Армията си е на местото. Там, където трябва да бъде. Армията има разработен план с Министерство на вътрешните работи. При необходимост, знаете още от пролета, когато се правяха КПП-та, когато се помагаше за охрана на определени обекти от стратегическата инфраструктура или пък обекти, свързани с националната сигурност, там е местото на армията. МВР вече се включи с линейки и с микробуси, които да помагат на спешната помощ. Ние нямаме линейки. С това, което може да се включим, са 6-те военни болници. И сме се включили. Защото първата болница в България, която се беше подготвила още преди да се появат първите два случая на 8 март тази година, беше именно Военно-медицинска академия. Така че това, с което ние може да помагаме, са военните болници, които функционират в някои градове на България. София, Пловдив, Сливен, Плевен, Варна и така нататък. Навсякъде ли има открити COVID-отделения? Навсякъде има и навсякъде хората помагат. Истината е, че нещата се претоварват. Като мога да ви кажа, че в военните болници хората, свързани с Министерството на отбраната, са не повече от, да не кажа, 10, но между 10 и 20%. Останалите са граждани. Премиерът каза преди няколко дни, че военно-медицинска болница е пълна с военни след учението в Корен, за провеждането на което... Не, пълно с военни. Има 5 души от 61-а бригада беше тази, която участваше на учението в Корен. 2400 човека участваха в учението. Има 5 случая на COVID след края на учението. 5 случая. Това е и един цивилен служител, който не е бил на учението. Говоря от 61-а бригада, която участваше. Това са статистиките. Истината е нещо друго. Тези хора бяха 2 седмици на учение. Те бяха изолирани от обществото. И точно затова процента на заболелите там е изключително нисък. Има повече хванали COVID-19 от контактите си извън работните места. Говоря за други формирования на българската армия, които не бяха на учението. Тези, които бяха на учението, бяха 2 седмици. Имаше профилактика. Имаше прегледи преди да се започне учението. То започна буквално 10 дена преди да започне пандемията от начало. Така че в конкретния случай армията не е пощадена от COVID-19. Има и няколко висши офицери, които знаете всички за командира на ВВС. След това в болницата беше и командира на граф Игнатиев на авиобазата. Има още няколко. Един от които още, или двама от които са още в болница, но ако сравниме процентно заразените с COVID-19 в редовете на армията, процентно с много други съсловия са по-низко и слава Богу. Може би поради факта, че хората, които служат в армията, имат малко по-висока лична дисциплина и това, и носят което получат, маски, и спазват това, дистанция, да, вероятно. Да, на работните си места, по време на обученията, които правят. Така че, не, и факта, че все пак това са хора, които дисциплината и иерархията в армията е нещо, което е закон Божий. Така че, когато те получат разпореждане да спазват мерките, огромната част ги спазват, за разлика от други части в българското общество, които все още спорят има ли или няма COVID и това дали не е поредния световен заговор. А чуваме днес от здравния министър, че сме в много сериозно ниво на пандемия. Сериозно сме и трябва да се помисли какво правиме, защото не е въпросът само да коментираме по медиите и по кръчмите или вкъщи пред телевизора какво се случва. В крайна краща ние от тази пандемия трябва да се извлечем един извод. И то още от първата част от тази пандемия. Ние като нация, ако не сме солидарни един с друг, няма кой да ни помогне. Виждате, че Европейския съюз чак сега обсъжда някои неща, които пандемията. Много европейски страни обаче наложиха по-строги мерки, усилиха мерките и те много приличат на началото на пандемията, такива каквито бяха в България. Трябва ли тук да бъдат наложени такива мерки? Трябва да се обсъдят мерки, които да не спрат трудовия процес. Защото въпросът е да спасиш хем живота на гражданите, хем да не спре живота в държавата. Не може да оставиш хората да не ходят на работа, да останат без доходи, да не могат да си купят храна или да покрият елементарните си нужди. Само с помощи
и с разсрочване на задължения, няма как да стане. Защото тези задължения може да ги разсрочиш към банките, но ти ги разсрочваш и не ги опрощаваш. Така че, според мен, основното нещо е в съзнанието на хората. Видно е какво се случва. Аз се надявам, че скептиците по отношение на сериозността на пандемията стават все по-малко. Защото, но за съжаление, пак виждаме неспазване на мерките от немалка част от обществото. Разговори има ли, няма ли, ама дали се използва за политически цели или не се използва, извинявайте, ама ако е само в България, да кажете, че някой го използва с политически цели. Ама това е пандемия в целия свят. Айде, ако не ви, ако на много хора им е така трудно да наблюдават целия свят, вижте какво става в Европа. Все пак България не е на първите места по нови заразени и болни или починали, но в цяла Европа е този проблем. Може ли армията да се използва за осигуряване на контрола, за армията да се спазват мерките? Има разчети още от пролетта на тази година да подпомага Министерството на вътрешните работи. Значи, това, което армията може да подпомогне, първо са военните болници, които сме предоставили с целите им, с персонала и с лекари, с медицински сестри и с целият персонал, които обслужват обществото. Те не обслужват само, повтарям, военните болници не обслужват само работещи в системата на Министерството на отбраната. 80% от хората, които получават здравна подкрепа, помощ или прегледи, са граждани, които нямат нищо общо с армията. Знам, че звучи много крайно. Би ли се стигнало до полеви болници? Би ли се стигнало до полеви болници? Имате ли такава готовност? Зала Арена Армеец беше показано как може да бъде оборудване. Да, видяхте, не само зала Арена Армеец, и залата, спортната зала в Пловдив и в Русе също беше демонстрирана още пролета. Тогава, слава Богу, не се стигна. Ако сега се наложи, може. Но аз мисля, че преди да се стигне до там, има още ходове, които трябва да бъдат направени. Първо, за карантинизиране на хора, за лечение на хора, могат да бъдат използвани хотели, които не работят заради самата коронавирус. Там условията на живот и на хигиена са много по-добри, отколкото една военно-полева болница в една зала или на една поляна. Топла вода, отопление, има и дойде зимния сезон. Въпросът е друг. Персонала, който подпомага борбата с коронавируса. Лекари, медсестри, санитари. И аз тук смятам, че хората, които откликнаха на призива като доброволци, са един добър пример, но все още са малко. Затова казвам, ние не можем да чакаме в нашето семейство да дойде болния, да се сетим да си помагаме. Също така и с даряването на кръвна плазма. Даряването на кръвна плазма, помощта на медицинските работници, ако щете дори в най-елементарния смисъл, като санитари да се помага, защото хората издишат. Здравната система издиша. И то видяхме една Италия, една Франция, още началото на годината, пролетта, които са много по-богати държави. И всички предполагахме, че имат много по-уредена здравна система. Предполагахме и за много държави. Там банкротираха нещата. Българската система, макар и с зъби и ногти в момента, говоря за здравната система, още се държи. Но трябва да я подпомогнем по два начина. Първо, с самодисциплина, като ограничим разпространението. Второ, с разумни мерки, с които да също да ограничим разпространението. И най-вече с помощ, която да се под формата на доброволци, под формата на даряване на кръвна плазма, да се подпомага здравната система. Няма как да стане по друг начин. Няма някой от Брюксел, от Москва или от Вашингтон да ни свърши тази работа. Казахте Вашингтон, бяхте в Съединените щати, към които сега целият свят е гледа с очакване, за да разбере кой ще бъде следващия президент. Водихте разговори с администрацията на президента Тръмп, военни разговори, разговори по военни въпроси. Ако обаче сега президента Тръмп загуби и дойде администрацията на президента Байден, това може ли да постави под съмнение всички договорености, които вие договорихте? Вижте, няма как да се случи. Все пак Съединените щати, пък и голяма част от държавите света не са България. Казвам го, въпреки че съм националист, го казвам със съжаление. Вижте днеска българския парламент. Въпреки че лидера на тази партия е, между другото, в Военно-медицинска академия, и се лекува от COVID-19 в тази тежка ситуация, когато е необходимо парламента да работи, когато е необходимо да се приемат решения, които да подпомагат обществото, ти бойкотираш, саботираш. Това не мога да го разбера. Тази психология на българина, на българския политик, айде да не обвиняваме българина, българския политик не мога да я разбера. Да пречиш, да саботираш, да направиш всичко възможно да има провал на правителството. Добре, провалът ще бъде политически. Тези, които днеска управляваме, няма да управляваме. Добре. А какво става с гражданите?
не могат да минат важни решения, като закона за вечния длъжник, с който искаме да облегчиме гражданите да не бъдат тормозени от съдебни изпълнители и частни съдебни изпълнители до края на живота си. За заемчета от 5000 лева да плаща 155 до края на живота си, цял живот. Искаме да облегчиме хората и ти виждаш как вместо в този момент, вместо да има солидарност, вместо да има някаква национална отговорност, има саботаж. За разлика от България и българските политици, американските политици и европейските политици в голяма част не са така устроени. Затова на вашия въпрос не очаквам промяната, ако се стигне до промяна на администрацията в Белия дом, не очаквам стратегическите интереси на щатите и партньорството, което те развиват със своите партньори в НАТО или в Европейския съюз, да бъде променено само защото президента може да се казва по друг начин, а не както се казва сега. Така че вие помните всъщност и много други случаи в историята на горе на сериозните държави. В това число вкарвам не само западноевропейски, които си следват интересите без значение от конюнктурата. Само ние в България сме готови, когато сме на власт, когато сме в опозиция, да отричаме всичко, да саботираме всичко, дано да се получи провала. Ама за сметка на колко човешки съдби ще бъде това? Не няколко, колко стотин хиляди човешки съдби? Колко човешки живота? Дали тези мерки, които се предприемат, няма да подпомогнат хората? Отиди в парламента, спори Бориса за твоите очертавате идеи. Очертавате това разделение, господин Каракачанов, но като че ли има обединение по една друга голяма тема и много важна за България. И това е позицията на България по въпроса за членството в Европейския съюз и преговорите на Северна Македония. Тук народът е убеден. Там, където България има категорична позиция, но като че ли позицията нашата се разминава с очакванията на европейските държави. Вижте, първо, това е темата, която от много дълго време не съм виждал да обединява толкова много българи. 84% гледах социология. Тази, която беше излъчена по медиите. 84% от българския народ, без разлика какви политически принадлежности има, е за това България да защити своето достоинство и да не допуска кражба на българската история и унижение на българския народ. Тук народа се произнася. Иначе, ако погледнете политиците, някои политици, които аз, за разлика от всички останали, по този въпрос винаги съм бил на едно и също мнение. В годините, в които съм се занимавал с политика. За мен компромиса с български интерес, с историята на българския народ, с българите в Македония, които още живеят, е национално предателство. Който го направи, трябва да му сложим снимката до Георги Димитров, който също е един национален предател, който 46-та година призна решенията на Коминтерна за македонска нация и принуждаваше населението в България да изучава така наречения македонски език. Разбирам ли, че не трябва да бъде допускан компромис по никакъв начин по тази тема? По никакъв начин не трябва да бъде допускан компромис. Дори с риска България да получи критики от европейските си партньори. Първо, няма нищо ненормално в това. Гърция какви критики получаваше, когато 28 години спираше тези процеси? Ние какво искаме? Айде да бъдем наясно. Не ние спираме Македония по пътя към Европейския съюз. Македония с нежеланието си да води нормален диалог, да поддържи или да създаде нормални отношения със своите съседи, сама спира своя път. Ние имаме подписан договор за добросъседство и приятелство от 1 август 2017 година. Минаха 3 години и 2 месеца. Даже бих казал и 3 месеца. 3 години и 3 месеца. Кажете ми какво направи Скопие, за да се спре с историческите фалшификации, да се спре с езика на омразата, да се спре с това да се правят паметници, на които да се хули и обижда българския народ. При това незаслужено. Вие съгласна ли сте? И питам и нашите зрители, така като ни гледат нас двамата, ние представители на турско-татарски етнос ли сме? Защото така пише в учебниците в Македония. Българите са турско-татарско племе. Това нормално ли е? Като отидете обаче в Скопие, ще видите доста по-физиономии, които доста повече се различават от нашите. Но ние според тях сме турско-татарско племе, ние сме окупатори, фашисти, убийци. На какво? На какво сме окупатори и убийци? Трябваше на ли какво? Когато... Не, само да довърша. Можем ли да се съгласиме с това? Една държава, която ние сме подкрепили безрезервно, почти безрезервно, но най-много сме подкрепили в цяла Европа. Първия признахме като държава. Подарихме и въоръжение. Подарихме, а не продадохме. Въоръжение. Над 150 танка и друго въоръжение. Финансова помощ безвъзмездна.
през 90-те години, началото, когато имаше икономическо ембарго. Помагаме им при всяка една криза. Помогнахме им при всяка една криза. Помогнахме им да влязат в НАТО, като тогава си затворихме едното око и казахме, добре, благодарение на това, че подписахте договор, ние няма да ви спрем за НАТО. Но искаме до Европейския съюз, докато дойде разговора за Европейския съюз, да приключим с тези безмислени спорове. Защото не можеш да подкрепиш една държава, която остави това, че фалшифицира историята. Остави това, че е откраднала една трета или половината от българската история и се опитва да си я присвои. Но тя се опитва на базата на тази кражба да създава някаква нова национална идентичност с омраза към България и българския народ. Все едно двама брата, защото това е истината. Ние сме един народ, разделен по изкуствен начин на част от този народ в Скопие, наложена една комунистическа доктрина от Коминтерна в Москва през 1934 година и приложена на практика от Титова комунистическа Югославия след 1944 година. Очаквате с кръв, с убийства и насилие. И не може да се съгласиме. Добре, има една част от хората, които наричат себе си македонци, но има и друга част, може би са по-малката част, които наричат себе си българи. Ние не можем да се откажем от тези хора и не можем да продължим да толерираме провеждането на една политика, която създава, генерира омраза. Тя създава новата идентичност на базата на омраза към българите и всъщност крадейки българската история. Очаквате... Добре, да ви попитам. Сега след като те разчитат толкова на подкрепа за Германия. Само преди няколко дена, преди две седмици, празнуваха поредния си национален празник, 11 октомври. Знаете ли какво празнуват на 11 октомври? Въстанието против българските окупатори на 11 октомври 1941 година. Всъщност, какво се случва? Да е ясно нашите зрители. На 11 октомври 1941 година една група комунисти, подчертавам, а не граждани на Македония, нападат полицейски участък в град Прилеп, раняват един полицай и убиват друг полицай. Раненият полицай е родом от същия град Прилеп, а убития полицай от едно съседно село в Битоля. И разпространяват позиви, в които пише да живее маршал Сталин, да живее Червената армия. Това ли е въстанието против българския окупатор? И задам другия въпрос. След като искате подкрепата на България, не е ли редно тези анахронизми от времето на югославско-българските отношения от времето на Тито да бъдат премахнати? Точно като това много искам добре да ви знаете, попитам, че, господин Каракачанов. Много добре знаете, че има... Това не е 19 век, не е 18 век, не е средните векове, да спорим за Самуил. Има снимки, има вестници, има кинопрегледи, в които се вижда, че населението посреща българската армия 1941 година с хляб и сол, с цветя. Това не е тайна. Пишат го самите комунистически функционери. Не може да правиме тук революция, защото населението посреща българите като освободители. И ти продължаваш това нещо, хем искаш нашата подкрепа и продължаваш да празнуваш деня на българските окупатори. Добре, аз задам другия въпрос. Защо казвам, че двуличие и непочтенност? Защото всъщност не България нападна Югославия 1941 година, април месец, и я разгроми, а Германия нападна Югославия и я разгроми. И след като я беше разгромила и окупирала, българската армия влезе в територията на една цяла Югославия, на Вардарска Македония, сегашната Северна Македония, за да поддържи реда и да я администрира, като назначи местно население за чиновници, кметове и така нататък. Добре, вие да сте чули в Македония да има една плоча срещу немски окупатор. Малко е неудобно да отидеш при госпожа Меркел сега и да хленчиш за подкрепа за Европейския съюз. Сега обаче Македония да разчита много Северна точно Македония така на Германия, защото е председателстваща на Европейския съюз. Ти не говориш за немски окупатор, за немските фашисти, а говориш за българските фашисти и за българския окупатор. В този смисъл очаквате ли македонските власти да направят компромис, за да могат да започнат преговори за членство? Очаквате ли го този компромис, господин Каракачанов? Само довършвам изречението. Ти много добре знаеш каква е истината и се подмазваш на Германия, обаче продължаваш да плюеш България. Това не може да се понася повече. Вижте, ние не бързаме. Нека да не разглеждаме нещата като това, че ние едва ли не кандидатстваме в Европейския съюз. Не, ние сме в Европейския съюз. Там има правила. Македония кандидатства в Европейския съюз. И ние нямаме право да допуснеме една нереформирана държава с доктрина на нова идентичност на антибългарска основа, която продължава да претендира, те дори отказаха да преговарят. България прави всички опити до днеска буквално да седнем на масата и да се разберем. Виждате, министър Екатерина Захарова отиде в Берлин в понеделник, въпреки COVID-19 ограничения. Бяхме съгласни и сме съгласни да седнем на една маса и да се разберем. Какво искаме? Нещо много просто.
да спре тази антибългарска индоктринация. Добре. Първо, историята на населението до 1944 година да бъде признато, че е част от българската история, култура и език. Второ, отказ от малцинствени претенции. Трето, поправка в учебниците по история. Няма как ти да искаш България да те подкрепи и в същото време да учиш малките деца, че ние сме фашисти, убийци и монголо-татари. Извинявайте, добре, това не е нормално. Добре, господин Каракачанов, вие сте много емоционален, но изключително принципен. Ами виждате, благодаря ви за... 84% от българите са на това мнение. И стъпваме, мисля, че... на това изследване и знаем всички, че да, това е така. Кажете ми друг въпрос. Кажете ми друг въпрос, по който има 84% съгласие в българското общество. Няма такъв. Благодаря ви много за това участие. Продължаваме с темата за оспорваните президентски избори в Съединените щати. В момента виждате как са разпределени броя на електорите. 253 за Байден и 213 за Тръмп. Непреброени все още са Невада, Аляска, Пенсилвания, Северна Каролина и Джорджия. Сега при нас в студиото влиза Мирослав Севлиевски. Здравейте и добре дошъл. Поканихме ви, защото вие сте бил наблюдател на изборните процеси и на избори в Съединените щати през 90-те години. Преброителните, как се броят бюлетините в Съединените щати? Какво правят преброителните комисии и защо се бавят толкова много? Защото има много бюлетини. Тези избори са уникални за Америка. Гласуват близо 70% или повече от 70%, което е изключителна активност. Невиждано от сигурно поне 30 години. Плюс това имаме над 100 милиона, които са гласували по почта, което е огромно доказателство колко много американците вярват в своята политическа система и в държавата. Вие представите ли си 100 милиона човека вярват в почтите. Отиват, попълват си бюлетините и пускат по почта. Ковид-кризата ускори това увеличи този брой на бюлетини по почтата. Тръмп обаче изглежда ще се опитва и неговия екип ще се опитва да играе с това да бъдат оспорени някои от тези подадени бюлетини. Каза, че ще оспорва щатите, в които има съмнение, че са броени гласове след крайния срок. Ще му мина ли номера? Дали ще му мине номера, не знам. Американците обаче имат доста стройна система за оспорване на изборите, за имат практика какво да правят техните избирателни комисии или техните щатски съдилища. Всички въпроси от този род трябва да бъдат решени до 8 декември. Каквито обжалвания има на 8 декември, те трябва да свършат. В този смисъл, виждате ли тази възможност, която наблюдаваха и прогнозираха някои анализатори, че ще се стигне до размирици, ако Байден бъде обявен за президент, а Тръмп успорва и продължава да успорва изборите? Вижте, са едно малки случаи може да има. Да, тези американски избори приличат на най-добрия холивудски сериал за политика, да, който има през последните години. Усещането, че се очакват такива размирици. Имаше сълзи, радост. Ако сте следили, вероятно, така сте направили, големите медии, като Financial Times, New York Times, излизаха заглавия, които са едно от български поговорки. В началото Байден си грезеше ногтите, после Тръмп е с пръст устата, сега казва, че Тръмп казва, гроздито е кисело и така нататък. Тези избори са драматични. Тези избори за пръв път, сигурно, от как има избори, се провеждат избори с маски. Обикновено в политиката казваме да свалим маските, пък този път да. Единият кандидат казваше да сложим маските и другия горе-долу си ги слагаше. В този смисъл, как биха реагирали електорите на избори с маски, които са положили клетва да следват волята на избирателите, но знаем какво се случи на последните избори, когато Хилари Клинтон се изправи срещу Доналд Тръмп и електорите гласуваха по по-различен начин. Има последните 100 години или малко повече от 100 години, има няколко изключения, както по времето на Хилари Клинтон, които бяха без значение. Така или иначе електорите трябва да се съберат на 14 декември. Не да се съберат, а всеки от своите си щати да бъде там и да гласува за един от кандидатите, като правилата са ясни, има законодателство, след което мисля, че... Възможен ли е обрат, господин Севлиевски, не, обаче, не, при гласуването на електорите? Възможно не. Ли е всички да очакваме да... Не, не се е случвало до сега, като имайте преди още едно нещо, че на Йорданов ден електорите, гласовете на електорите ще отидат в Конгреса. Там ще бъдат отваряни плик по плик и ще бъдат валидирани. Няма как да се случи това нещо, а и няма луди хора в Америка, които, нали, има доста спекулации, че сега Тръмп назначил някой върховния съд, той ще гласува нещо
няма луди хора в Америка, които да работят срещу американската демокрация. Това участие в изборите, тази огромна избирателна активност доказва точно това. Вие представите ли си, че който и да е конгресмен или пък съдия на щатско или на федерално ниво, ще направи нещо срещу волята на избирателите. Последни думи. Кои са щатите, които ви изненадаха на този вот? Имаше ли такива? Това има много спекулации, кои щати са ни изненадали или не. Истината е следната. Байдън води в момента и това вероятно е добре. Байдън знае вероятно много за България, понеже един човек, Даниел Брайан, работеше, беше му 5 години шеф на екипа. А Даниел Брайан 90-те години беше в България няколко години като съветник на подкрепа. Плюс това, аз знам, че има синът на един американец, който живее в България от 25 години, е на много високо ниво в неговия изборен щаб. Така че... Тоест, разчитаме на добрите контакти между България и Германия и Съединените щати, изградени в годините. Ами аз мисля, че България и Америка имат добри контакти и да се надяваме, че това училище по демокрация и избори и политика, което в момента американската избори от тази година показват, ще бъде и добър урок за България. Се научим поне как да правим безопасни избори, освен да са честни. Добре, благодаря ви. Следва тиража на спортния тотализатор. От нас приятна вечер.